И така, твой ден продължава. Започваме с изключванията от коларите. Атанас Славов от Демократична България вече е пред камерата ни. Здравейте, господин Славов. Здравейте. Какви са очакванията ви за третия мандат? Оттам да тръгнем. Възможно ли е Демократична България, ако влезем в хипотезата, че вие като формация получите третия мандат от президента Румен Радев, да обедините ГЕРБ, продължаваме промяната в една евроатлантическа коалиция, нещо за което изобщо не говорим за първи път? На първо място Демократична България счита, че има капацитета, има и възможността да приеме третия мандат и да направи всичко възможно България да има правителство през следващата година. Но трябва ясно да заявим, че този мандат има смисъл само ако се формулират много ясни приоритети. Ние се опитваме да формулираме 5 ясни конкретни приоритета, които са реализируеми за една година. Това са членство в еврозоната, членство в Шенген, приемане на законите по плана за възстановяване, устойчивост, модернизация на българската армия и, разбира се, голямата за нас тема и принципна тема за съдебната реформа и конституционната реформа на съдебната власт и прокуратурата. Считаме, че около тези 5 основни приоритета национални за страната може да се намери мнозинство в парламента. Но конкретно на въпроса ви дали ще е евроатлантическа коалицията, ние казваме, че бихме направили техническо правителство. Това е особен вид служебно правителство, излъчено от парламента. Не бихме тръгвали да подписваме коалиционни споразумения, защото не мислим, че има достатъчно подкрепа за едно коалиционно управление, което по принцип се създава с визия за цял мандат, с съгласие по всички основни политики на държавата. Не, ние мислим, че трябва да се подходи рационално, фокусирано, конкретно за тези 5 приоритета, за които вече сме тествали, че има мнозинство в парламента. Господин Славов, правилно ли разбрахме думите на вашия лидер, говоря лидера на Да България, Христо Иванов, за това продължаваме промяната и ГЕРБ да се разберат, за това, че именно ключът за формирането на кабинет е в тези две партии, които трябва да се разберат и да се обединят около политики, като вие сте мандатоносител в тази коалиция. Точно така. Нужно е обединение по политики, нужно е обединение по важни за държавата приоритети. Ние вече показахме, че дори в този парламент, както и в предишния по ключови въпроси, можем да търсим и да намираме широки обединения. Включително Демократична България беше част от процеса по намирането на съгласие по такива големи теми, като подписването на новия договор за самолетите F-16 за превъоръжаването на армията, даването, предоставянето на оръжие за Украина, затварянето на темата с Македония, Северна Македония и приемането на така нареченото френско предложение за Македония. Въобще по ключови теми се намери решение благодарение на това, че основните политически сили, най-вече първите две политически сили, постигнаха някакво съгласие по тези ключови въпроси и приоритети. Да, тук не става дума, пак казвам, за коалиция, става дума за съгласие по приоритети и по политики. Добре, обаче сега много изявления станаха и на лидера на ГЕРБ Борисов и на представители на ГЕРБ. Едно от нещата, които чухме непосредствено след този призив и интервюто на Христо Иванов пред Българското национално радио, беше от Десислава Атанасова, ако не се лъжа, поправете ме, разбира се, ако греша, че ГЕРБ биха участвали, ама без Продължаваме промяната. При наличието на Продължаваме промяната, едва ли не, няма да има такъв резултат, за какъвто заговори Христо Иванов. Същевременно, Борисов във Фейсбук допусна кабинет само с министри на Демократична България. И тук вече аз започвам лично като журналист да се чудя, кое е някаква ирония, шега, кое е сериозно политическо поведение и заявка. Вие на кое вярвате и кое считате за чиста монета като заявки от ГЕРБ? Трябва да подходим, пак казвам, рационално. Когато получим мандата, ако получим мандата, ще поканим основните политически сили на разговор по приоритетите, които вече изредих. И там ще се види каква част от подкрепата може да бъде осигурена и дали има смисъл да се формира някакво мнозинство в подкрепа на именно тези приоритети. Дали това може да стане следващите няколко седмици, предстои да видим. Аз не съм
песимист. Ако Демократична България получи мандата, мисля, че можем да реализираме успешно управление. На какво се дължи промяната ви в възприятията за ГЕРБ? В това да не смятате, че трябва да се изчегъртат и да излязат и да бъдат изкоренени от изпълнителната власт, а да допускате към днешна дата управление по конкретни политики заедно с тях. Какво се промени? Първо, модела ГЕРБ окончателно е разграден. Борисов никога повече няма да е премиер на държавата и в този смисъл ключов аспект от модела, който ГЕРБ олицетворяваха, остава в миналото. На второ място, в изминалите парламенти видяхме все пак, че по ключови въпроси и по ключови теми може да се търси и постига съгласие и ГЕРБ да са част от това съгласие. Предстои да видим обаче дали по темите, свързани с реформата на прокуратурата, с отстраняването на Иван Гешев, с конституционната реформа, дали по тези вътрешно-политически изключително важни теми ГЕРБ ще влязат в някакъв разговор или тяхното съдействие ще бъде ограничено само до европейски външно-политически теми. Това трябва да бъде тествано в пленарна зала, когато Демократична България предложи декларация именно за тези приоритети, ако получим третия мандат. Добре, и още нещо. С продължаваме промяната. Подозирам, че си говорите различни хора помежду си в кулуарите, в депутатското кафене, да го кажа така, в бюфета. Какво ви казват те? Склонни ли са наистина да бъдат част от едно такова коалиционно споразумение в присъствието, разбира се, на ГЕРБ? Когато става дума за подкрепа на политики и приоритети, мисля, че продължаваме промяната, можем да разчитаме на такава подкрепа, имайки предвид, че за втори мандат те също потърсиха подкрепа от различни политически сили, включително от ГЕРБ по ДПС, бяха на преговори с тях. Тоест, ние няма да направим нещо, което вече не се е случвало. Напротив, ще следваме пътя, който беше приет като възможен за втория мандат, с програмна декларация и с покана към основните политически сили за разговори, за подкрепа на приоритети. Така че не виждам защо продължаваме промяната да не дадат своята подкрепа за третия мандат. Добре, по съдебната реформа смятате ли, че ще се разберете обаче с ГЕРБ? Именно... Защото другите теми, извинявайте, национални задачи, така както ги определи Христо Иванов, изглеждат безспорни между вас, ГЕРБ и продължаваме промяната. Обаче между ГЕРБ и Демократична България, като че ли винаги имаше нюанси, когато се говори за съдебна реформа? Именно това е големия въпрос. Именно това ще е теста дали е възможно подобно управление. Защото е ясно, че Демократична България, която първа от години и партиите в нея от още повече години са защитавали тезата за съдебна реформа, за реформа на прокуратурата, ние до голяма степен се идентифицираме с тази ключова за държавата ни и за върховенството на правото тема. Така че ако не получаваме подкрепа именно по нея, няма да може да конструираме управление и ще е безсмислено Демократична България да приема третия мандат. И в тази връзка ще кажа, че и в днешния ден, и в утрешния ден, в две парламентарни комисии ще се гледа предложението на Демократична България за ефективно наказателно разследване на главния прокурор, промените в наказателно-процесуалния кодекс. Това ще е теста, има ли въобще нагласа за подобна реформа или не. Ако нашия закон... Да, изпреварихте ме, защото това ще да бъде следващия ми въпрос. Всъщност, предпоставка ли ще бъдат дискусиите и конкретно гласуването по повод внесените промени за механизма за разследване на главния прокурор в правна комисия? Днес заседава правна комисия. Само за нашите зрители ще кажа, че част от тези промени предвиждат главния прокурор да се избира и освобождава от длъжност 13, а не с 17 глас от пленума на Висшия съдебен съвет. Та това за вас категорично ще бъде предпоставка за разговори. Точно така. Това ще е ясна индикация дали въобще е възможно конструирането на някакво мнозинство по приоритетите, които изредих, ключов от които е съдебна реформа и върховенството на правото. Това ще видим днес, ще видим и утре в
Конституционната комисия. Ще бъде интересно. Ние също с интерес ще проследим дискусиите и гласуването. Впоследствие и темата ще влезе, промените ще влязат конкретно и в пленарната зала, но такъв е реда първо през комисиите парламентарни. Последен въпрос, много накратко ми кажете. Разговаряхте ли с вашия колега Албена Симеонова? Знаете, излезе информация за нея покрай задържането на 28-годишния британски гражданин, обявен за издирване с червена бюлетина от Интерпол, като е отбелязан за особено опасен, въоръжен и агресивен. Информацията, която излезе за Албена Симеонова, е, че британецът се е настанил в биофермата на депутата Албена Симеонова. Това е истина ли, не е ли? Говорихте ли с нея? Изяснихте ли този случай? Защото... Предстои да се постави този въпрос в пленарна зала на закрито заседание. Ние ще подкрепим изслушване на министъра на вътрешните работи и на председателя на ДАН за изясняване на всички факти и обстоятелства около задържането на британския гражданин. Искрено се надявам колегата Симеонова да не е била заплашена в рамките на осъществен контакт, какъвто е имало, но всички тези въпроси ще бъдат изяснени в следващите часове и дни. Благодаря ви много за това включване. Успешен работен ден. Много теми се очертават за проследяване. И да, основното, което следим от вече, може би, повече от месец и половина, е тази процедура с мандатите, дано да се разплете политическия възел, какъвто и ще да е развоя. Имаме два варианта, или редовен кабинет от трети мандат, или предсрочни парламентарни избори. Благодаря ви. Успешен работен ден. Благодаря ви. Реклама сега, уважаеми зрители, и се връщаме обратно с следващите ни гости. Отварям тук сценария, за да видя какво ни предстои. Още включвания. Костадин Костадинов от Възраждане, господин Табутов от Продължаваме промяната. Очакваме да видим и дали ГЕРБ ще ни дадат свой човек от парламента. БСП и ДПС, упоменавам изрично, даваме заявки ежедневно, отказват ни да изпращат свои представители. Разбира се, всеки сам си преценя, както е модерно да се казва. А сега следват новините по Нова Нюс.